Кажи. Колко по-малко ще ти. Първо ще бъдеш наказан. И колко по-малко. Отиваш за иначе за 200 месеца. Не така, бе. Колко по-малко. Веднага ти ги свалям на 20 месеца. Я пак на такой. Пускай. Айде. Добре бе, чакай бе. Така. Колегата решава. Лошо бандитче! Лошо бандитче! Леле. Лошо бандит! Друга път ще знаеш ти! Да опираш бандит! Ах ти! Мръсник такъв! Стига ти толкова!